Какво става, хора? Аз съм Хиро Беге и днес ще играем Critical Ops. Един пич ме пита как се казва в Critical Ops. И аз му... Извинете, аз му отговорих и му казах, че искам Гогича, като сега пак ще кажа, казвам се Гогича, а ако искате ми пратите, те показвам, за да играем заедно. Няма никакъв проблем. Така, сега ще влезем от жълчите, макар че ще ме пусне, сигурно ще ме пусне от сините. Хора, един приятел ми каза, че има някакъв апдейт в играта и мисля да отидем да го видим, така че след малко се връщам. Хора, опитах се да влезна в новия апдейт, в новата игра там, де има апдейт. Но не знам какво става. Тук пише Critical Error и зарежда нещо. Ще изчакаме да зареди и с малко ще се върна. Така, хора, влизаме в играта, зареждаме. Хора, на този мап мисля, че съм толкова добър. Не бих казал. Окей. Чакай. Опа, добре, окей. Така, и сега преди малко имаше някакъв апдейт, сега, дали са го премахнали, не знам. Имаше някаква нова игра, дори я играх. Аз дори играх на нея. Пускаха бомби някакви нови. Опа. Някакви нови бомби пускаха. Аз направо ги мачкам, бе. Нови бомби, пускаха някакви нови работи. Също пускаха и... имаше и някакви нови пушки, работи. Оп. Направо ги биха, човек, направо. Но съм добър. Ако лагва пак така... Добре, бе, сега не лъгва, но... Само се убиват хора. Ето сега е супер, перфектно е така. Само да не се развивам, 28 съм, 30, 26, 30, но окей, добре за сега. Вече ме убиха. Хора, ако не намеря някой, да ги, трябва да ги изравним, но не знам точно как ще стане това. Лато, как знаеш, че съм на ъгъла? То как разбра, че съм аз на ъгъла? Как ме видя? Бам! На 21 кръв ги убивам. Добре, там е чисто, явно, щом той идва спокойно такъв. И... Get out. 40 на 25. Имахме някакъв шанс, когато бяха 32 на 20. Имахме някакъв малък шанс. С 12 убийства. Ама сега почвам още една игра. Ще ги препукаме, хора. Фак, бах ти тъпя лак, човек. Та фак. What? То как му уби, бе? И хора, днеска ще е много як стрима, понеже имам някакъв... Понеже имам още един телефон, от който мога гледам чата. И ще играем някакви игри.
Oh my fucking god. Покажи се. Пукуфуфу. То не умря ли бе? Умря. Как знаете ли, аз съм го препукал от... Оу, фак! Шит! Също и лаги, брат. Много лаги. Ма ще го кача, какво да правиш, човек. По-добре е от този епизод. Този епизод направил човек. Сама сра. Давай, аз не можеш да стрелям. Отлагване. Ето, едно фрейм. Да стои на 20 е супер. А той не 17, 8, 13, 7. Ти се въртят супер. Почти на 50, да пада 40, 30, 20. Да се дига пак мът. О май факин! О, убих ли го. Майчета! Бил. My fucking god, нищо не мога да направя. Като лагва. Костинорки! И... Фак. Днеска стрим ще е много як. Вече ти имам телефон, който мога да гледам коментарите. Ще е по-забавно. Като лаги хора... А, ние сме ги обърнали. Holy fucking shit, видяхте ли го това? А, по-добре. Вижте му ръчичката. Oh my fucking god! Какво ста? Окей, хора, не знам, що багна. Багна, брат. Те не обръщат, ние ги обръщаме. Те не обръщат, ние ги обръщаме, човек. Това е игра на котка и мишка. Вижте бе на един фрейм, какво да правя? Стоя на място, си скачам да си стрелям. Вижте като тръгна да стрелям гвоста. О, сега е добре, бе. Вижте като тръгна да хора, какво става хора? 4, 10, 13, 12, 14, 17. 7. Виж като се доближи до някакви хора, какво става? Промо... Вижте какво става? 8. 2. Мамо! Моля, тази да бъди палаче. Се доближи до хора. Искам... Обаче... Убих ли го? Квак. Значи, тук има някой... Яр! 27 на 27. Окей. Хора, лаги на кучи гъс. 30 на 29. Не сме наравно вече. Окей, хора, ще се върна, когато се опитам да си опитам. Добре, хора, сега малко по-добре. Виждате,
29, 30, 29, то така е супер идеално, той така да се стои. Ай да но така да се стои, за да мога поне някакви минути там, 9, 5, 10, да са добри, с добри фреймове, май аз стане. Знаете ли защо? Защото е тъпа играта. Дай. О, зад мен. Фошет. Как да ги убия, като аз не мога да се обърна дори? Мисля си стрия и пак да си я изтегля, понеже много лагва и ще се регистрирам от друг. Това пак ще се казвам Гойча, няма никакъв проблем. Пак може да си ме добавите. Какво правиш, е мой? Добре, сега е по-много добре. Значи е много по-добре. Предишното мога да много ги убия поне. Докато са с гръб към мен. Що на пъти, докато са с гръб към мен, в ония епизод не можа да го убия, пък той беше един с гръб към мен. И той само рязко се обърна, не знам как ме видя. Рязко се обърна и един хедшот има свали. Свали ме на колене. Направо. Разпори ми главата. Окей. Окей, хора, завършваме на трето място. И така, бихме ги този път. 44 на 39. Така, надявам се харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се за мен да изпустите клип от този канал. Аз бях HeroBG и ще се видим другия път.